За съжаление, пореден случай на брутално насилие. Той завършва с два трупа. Говоря за убийство и самоубийство в Бургас, където полицията подозира, че млад мъж е убил жена си пред 4-годишното дете на двойката. Жертвата е на 32 години. Тялото ѝ е открито в парк в комплекс Славейков. На това място, което виждате в кадър. Цеца Алексова включваме сега, за да разберем какво знаем за тази поредна трагедия. Здравей, Цети! Здравей, Мира! Ако можем да кажем, че има нещо добро в цялата тази трагедия, това е, че убийството на жената не е станало пред очите на 4-годишното им момиченце. Малко преди това тя се среща с мъжа, с когото живее на семейния начала и започвайки скандал по неофициална информация, той отвежда детето в другия край на църквата. Там детето бива открито от случайно преминаващ гражданин, който в 18 часа и 2 минути подава сигнал до полицията, че е намерил самотно дете в парка. В същото време става убийството. Ето тук сигналът за него е подаден в 18 часа и 4 минути от друг гражданин, а в 18 часа и 8 минути трети гражданин подава сигнал за това, че 35-годишният мъж е скочил от 12-ти етаж на жилищен блок в непосредствена близост до църквата, където е извършено убийството. Друга трагедия е, че тялото на безжизнената жена, която е била умъртвена с удар от нож в областта на врата, е било открито от деца. Но нека да чуем още. Видяхме, че ни деца излязаха от... Това е заградено като парче такова. Mm-hmm. Видяхме, ние деца бягат. Отвязаха и бягат навънка. И отидахме, имаше един мъж, който е видял, той се обади по телефона на бърза помощ. Полицаите дойдеха, линейки дойдеха, всичко. А деца са забелязали тялото? Детенцето той го е взел и го е оставил някъде там, до туалетните. Там един човек тук от комплекса видял детето и го питах малко детето, казал къде живее и всичко се казва детето. Обаче ви казаха, не мога да закарам в тях, защото мога да кажа, че съм го отвлякал аз. Явно са имали скандали вечерта в Зорница, където живеят. Детето всичко е казвало. Mm-hmm. По официална информация от полицията, детето е при бабата, майката на загиналата, тъй като мъжът, с който загиналата е живеела на семейния начала, не е биологичен баща на детето. Детето е под полицейска закрила. Днес социалните ще се съберат на координационен механизъм, за да предприемат действие от тук насетне за бъдещето на детето. С него ще работи психолог. По неофициална информация, скандалите между двамата загинали са били чести. И също по неофициална информация, в полицията има подаван сигнал, забележете, от мъжа, който се е самоубил, за агресия от страна на загиналата. Вчера те са имали тук среща, жената е закъсняла с детето, какво са щели да изясняват, едва ли някой може да каже, но скандалът се е разиграл тук на пейките и ако, както и в началото казах, има добра новина от цялата тази трагедия, е, че тя не се е разиграла пред очите на 4-годишното момиченце, което, пак повтарям, е под закрилата и на полицията и в момента за него грижи полага бабата, която е дошла тук на място и детето се е втурнало към нея, прегърнало е и така униформените са разбрали, че всъщност това е от тук насетне него единствена закрила. Благодаря ти, Цеца. Чудовищна трагедия, наистина поредна, съболезнования към близките. Сега не знам какъв точно е случая, но винаги в такива ситуации си мисля, че ако институциите могат да се намесят дори при първите сигнали за някакъв проблем в отношенията в едно семейство, които могат да ескалират до трагедия, това на което ставаме свидетели, почти всеки ден, за съжаление, има такива случаи. Ситуацията ви е била по-различна.